Здравейте, аз съм Станко Томов, вие гледате Music Space TV, с мен е група Фанагория. Здравейте, момчета! Идеята, за която сме се събрали тук, е да си поговорим за вашето дебютно първо издание. Какво може да ни кажете за него, какво ще включва то? Ами, съдържа 8 парчета, само авторска музика. Вероятно ще го издадем другия или по-другия месец, най-накрая. Може ли да кажем какво е звученето на песните? Дали са по-разнообразни или има по-концептуална връзка? Песните като цяло, звученето е разнообразно. Доста разнообразно, въпреки си има обща нишка помежду всичките песни, която си е ни е характерна. Като текстове също горе-долу е концептуално, без едно-две парчета, които са малко по-различна тематика. Основната тема в албума е борбата на човек. Като цяло, по-скоро мислим да отразим период, в който ни трябваше толкова много време, за да създадем този албум. И оттам песните се въртят около това постоянно, затова и албумът се казва Rise. Изграване, издигане. Да, едно своеобразно издигане. Носи една така болезнена, своеобразна българска тема, която като цяло отразява какво се случва в държавата и че нещо трябва да се промени. А като казахме, че сте се забавили, наистина, кое доведе до това забавяне в издаването на вашето дебютно издание след толкова години? Кое доведе? Ми текучеството на музиканти най-често. Смяна на музиканти, смяна на концепции, преправяне на материала. Работихме доста дълго върху песните, за да могат да станат слушаеми, за да може хората и следвайки по реакциите на хората да им се наслаждават, смисъл, всеки да може да я слуша тази музика. Въпреки че стилът не е особено популярен в момента, сме имали доста положителни реакции от абсолютно всякакъв спектър от хора. Малки, от деца, от възрастни, от рокъджи, метали, блусари. Доста хора се кефят на това смесване на стилове, което правиме. А тъй като вече сте в един състав, с който сте записали тези парчета, може ли да кажем, че най-накрая сте намерили оптималния такъв? Ами, поне от както аз и той сме в групата, това е най-така задържалия се състав. И най-добрия. И най-добрия, да, определено. Мисля, че всички сме щастливи да работим заедно. И връзката в момента се получава, химията име. И надявам се, това се усети през албума. И с новия материал, който правим, защото издавайки този албум, ние вече подготвяме следващия. Така че там наистина ще се види какво можем, като само ние шестимата като група. Така че очаквайте нови изненади в стилово отношение. Значи наистина очаквайте всичките нови изненади. Първият албум на група Фанагория, после и втория. Групата вече се е заработила здраво. Чакайте и гледайте Music Space TV с мен Станко Томов.